Давай. Hola, hola. Кажи, мамо. Кажи здравей на всички. Здравей, кажи на баби ти, на Леля, на Смако. Здравей на Любчика си, Любча. Какво правиш, да ме пуснеш на компютъра, да ме гледат? Какво имаш на достоинството, мамо? Хайде да пием водичка, мамо. Опа! Кажи още малко водичка да пиеш. Гледай, гледай какви работи стават днес в Испания. Ох, мамо, лоши хора има и добри има и лоши. Сложили бомбички в 3 влакчета. В 3 влакчета сложили днеска бомбички лошите хора. Айде да пи детето малко водичка. Ние отдавна ядем с лъжичка. Пием и сокчета, водичка, ядем кашички с лъжичка. Да? И сега ще се родим малко. Защо, мамо? Не искаш ли повече водичка? Няма. Ето, даже я разля. Даже успя да я разлееш. Опа, нищо. Айде, изсушим с сушуара. Пък днеска си купихме тази книжка за Мечо. Да? Я да видим къде е Мечо, мамо. Къде е мамо Мечо? Виж къде е мамо Мечето, Мечо. И какво има тук? Триъгълник. И тук елхичка. И тук квадратчи. И тук картинка. И тук правоъгълници. И тук книжка. Това е ромб. А това е хвърчило. И това... Какво е, мамо, това? И това е книжка. А това е купчи. И това е зарчи. Колко красиво! Краставичките ги реже много хубаво. Какви краставички са. Ево как го реже на дългичко. Нема снимай сега, де. Той е много хубаво. Баба ще направи на гостите такава салатка. На кои гости? Гостите. Не ми са хили. Нема снимай. Не съм готова за снимки. Само Викито снимай. Само Викито снимай. Я покажи мамо леглото. Покажи си хубавото легло. Викито вече спи в това легло. В голямото легло. Да. Ще изпратим и другото филмче да видят къде спа до 5 месеца. И вече втора седмица спим на голямото легло. Имаме си патента. Хайде, мамо, да навими патентата. И Викито спинка на това легло. И патентата пеят. Опа! Какво прави детето? Дръж се, мамо. Дай кръченцата тук. Мамо. Така меничката ми, да. Свърши. Много бързо свърши. Че мама си взе патенцето и не ги оставяш да се завъртят. Пусни го патенцето. Какъв си? Виктор! Какво правиш ти, бе, мама? Айде тук долу. И сега ще паднеш долу. Обаче той се хванал за патенцето и го държи здраво. Чакай да те оправи мъж.
Вики! Вики, какво правиш, мамо? Какво правиш, маме? Какво стана, мамо? Какво стана, пиленце? О, леле! Мамо! Всичко е наред, мамо! Всичко е наред, пиленце! Какво стана с паченцата? Ой, на мама! На мама, детето! Чакай аз да видя кой се сърди! Чакай аз да видя кой се сърди! Кой се сърди? Чакай да видим кой се сърди! Чакай да видим къде си гадила на тебе, мамо! Къде си гадила на тебе? Къде си гадила на тебе? Бър си гадила?